Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Как се казвате, момичета? Надя, Никол, Мария Ивана, Хриси. Коя песен си избрахте? Ми, Never See Never. Коя? Бибър, Never See Never. Добре, за кого е поздрав? За тях, трите. За тях, за някой друг? За всички фенове на Justin Bieber. Hotspot. Hotspot.